С инициативата, която ще продължи до юни следващата година, са ангажирани районното управление на МВР, прокуратурата, общината, Българския червен кръст, местната комисия за борба с противообществените прояви на малолетни и непълнолетни, регионалното управление на образованието и здравната инспекция. Програмата тази година ще се реализира сред третокласниците в основно училище Тургенев. Самото откриване на детското полицейско управление стартира на 1 октомври. 12 часа в двора на училище Тургенев. Особено атрактивен момент по време на Детската полицейска академия е получаването на знания за борба с пожарите. Следващата седмица от 10 до 16 септември е седмицата на пожарната безопасност. Знаете, че на 14 септември колегите от Дирекция пожарна безопасност и защита на населението имат професионален празник. Предвидели са си маса инициативи и мероприятия за отбелязването на този празник. Няма изобщо да ви отекчавам, ще си ги видите. Кулминацията, разбира се, е демонстрацията на пожарна техника, която този път са решили да направят на паркинга пред художествената галерия, там където правихме полицейската академия това лято. При необходимост от областна администрация ще предоставят зали и други екстри за провеждане на събитията.